Алло, здравейте, удобно ли е? Здравейте, извинявайте, няма много време, за какво става? Добре, няма да ви отнява много време, просто искам да ви се представя. Силвио Митев съм от Купи в България и тук ми е подадена информацията, че търсите имот в Бриз. Бариха ми се клиенти мои. Ви е подадена. Ами, разполагаме с много голяма база данни и съответно оттам идва тази информация. Въпросът е, че ми се обадиха мои продавачи, все още не е качен имота в реклама. И искам да ви го презентирам, мисля, че отговаря на вашите изисквания, това, което ми е подадено като информация. Ще имам време, честно казано. Разбирам ви напълно, но все пак искате да закупите имот и вярвам, че този имот е вашия. Така че това, което мога да направя за вас е да ви изпратя много хубави снимки, видео и 360 градуса оглед и така ще си спестите много време и може пак да се чуем после, окей? Добре, благодаря все пак. Добре, благодаря. До скоро. Чао, чао.